Спасибо, спасибо. Искам да скачете по глава, ще се кача. Скъпи съученици, учители и гости! През месец май Министерството на образованието инициатира една кампания в подкрепа на доброволчеството. Промяната започва от теб. 9 са основните инициативи, в които могат да участват всички училища и през следващата учебна година. Лица на кампанията са Калин Врачански, Орлин Павлов, Калин Велев и Поли Генова. Днес на празника на нашето училище ви предлагаме да осъществим една от тези инициативи. Нарича се "Усмихни се и прегърни приятел". Не чти песента, не чти песента. Усмихни се и прегърни водея. Моля всички да изпълнят тази инициатива. Не виждам да се прегръщате. Ако ви е срам, аз съм отворен към прегръдки. Нека на фона на една от най-хубавите български песни всеки един от нас да се усмихне на човека до себе си и да го прегърне. Нашата празнична програма навърши. Благодарим ви, че бяхме заедно. И до нови срещи!